Добър вечер! Тази вечер реших да направя едно видео след узряване на една моя мисъл, след дългото четене от Библията. И достигнах до следните изводи, които искам да споделя с всички хора, които ме слушат, с моите приятели, с моите неприятели, нека слушат и те. Всеки човек има хора, които го ценят, обичат и уважават истински. Има и такива, които го уважават и го обичат привидно, да кажем. В един човек живее и добро и зло. Замисляли ли сте се какво е човешкото сърце? Отвън гледаш сърце, ама вътре как е? От спиритуална, психологична гледна точка, от религия, от Библия, от тази страна искам да говорим. Като се роди един човек, в сърцето му, като си дете, какво живее? Радост, наивност, вяра, доброта. Децата са най-добрите сензори. И така в едно човешко сърце живее и добро, и зло. Това е само един пример, който ви дадох. После ставаш малко по-голям. И какво се получава? Ами, започваш да виждаш на живота по друг начин. И половината от бялата страна в твоето сърце, въображаемо да го наречем, започва какво да прави? Да потъмнява. Започваш да виждаш, че има несправедливост, започваш за някои неща да избухваш, да се ядосваш, да имаш различно мнение и всичко това довежда до там. В Библията, като четеш, Господ е казал така: довери ми се, защото всички хора на земята са деца на Бога. Който се доверява на Господ, на Исус Христос, ще живее в мир и спокойствие и ще има хубаво и добро бъдеще, защото Господ те обича. Това е истинската любов. Господ те приема такъв какъвто си. Даже като не вярваш, си по-млад и не вярваш в Господ и правиш най-различни щуротии, Той пак те чака, обича те. Не те обвинява. Обвинява само дявола. Ако някой чуваш гласове, че те обвиняват от хора или в твоето съзнание, или в твоето ум, или в твоето сърце, изпитваш тези неща, значи ти не работиш с Господ, ти работиш с дявола, без да го съзнаваш, без да знаеш. Защото никой не се е родил научен. Всички трябва да се научим на нещо в този живот. Така, когато поумнееш, от два човека, които живеят, от двете половини в твоето сърце, трябва да станеш един човек. Когато до 50 години човек още се колебае и се колебае още не е сигурен кой е, след 50 години започва да озрява и поумнява, после разбира със сигурност кой е наистина. Има слънце, добрите черти от характера ти, това е бялата страна, слънцето. Има и тъмни, които не ги приемаме. Като не ги приемаме, какво правим? Ние ги криеме, потискаме ги. И какво се казва?
Показваш само хубавото и доброто, лошото го криеш, потискаш го. Като работиш върху себе си и внедриш и слънцето и тъмнината, тогава вече озряваш и поумняваш. И така се утвърждаваш кой си. Докато стигнеш до този период, човека се бори винаги със себе си, с тъмнината, с тъмната страна. В себе си, в своя характер. После, като не можеш да разпознаеш тия лоши черти в себе си, срещаш такъв партньор или такъв човек в живота ти, който вибрира на тая енергия, която ти криеш в себе си. И така. Това от твоето аз ти го виждаш къде? Върху другия човек. Ти го показва. Е като едно огледало за тебе. Ти го виждаш в него, ма може би още не го можеш да го съзнаеш у себе си. И това се казва кармичен урок. Целият смислен живот на човека е да живееш, да се учиш, да падаш, да ставаш, да плачеш, да имаш трудности. Защо? За да разбереш кой си и да видиш и твоите тъмни страни, твоите дяволи, твоите омбри, както се наричат. Истинската любов не те задължава. Тая истинската любов е на Исус Христос. Тя не те задължава. Оставате свободен. Защото ако те задължи, че има задължение, а истинската любов на Господа е безгранична. Не те задължава, не те... Той само ти шепне и те води. Показва ти. Ако се довериш вече тогава, той те води по-хубаво напред и ти показва, осветява тъмните неща, за да ги разбереш. Истинската любов те остава свободен, а токсичната любов или зависимостта от друг партньор, от друг човек е отрова. Кармична. Те връзва и те прави по-малък. Все едно ти поставя в затвор, в клетка. Обезценявате. Но това ще го говорим друг път. Така. Като ни се случват най-различни неща в живота, например до 50 години, в един човешки живот, това, което си живял, трябва да го приемеме. Не винаги си ти жертвата и другите са хищниците. Всеки има болките си и раните си във вътрешното си аз, в детето в себе си, в гласа, в който чува. Така че, когато искаш едно нещо и живота те поставя пред това нещо, то не ти се е случило така, що е станало от това, че ти си го манифестирал, защото вибрираш в сърцето ти и това, от което те е страх или което вярваш, което искаш, ти го манифестираш извън себе си. Къде го манифестираш? В космоса. При Господ, при бащата, при Бога. Манифестираш, че нямаш, той ти изпраща още повече да не имаш. Манифестираш, че имаш, изпраща ти, че имаш. Затова се чете Библията, защото Божите слова там са написани. Не бива да сме невярващи. Що кой не вярваш, много чупи главата, докато стигне до истината. Много, ама много страхотно много я чупи, защото има по-голема сила, която води нещата и трябва да я осъзнаеш, да ти озрее. Това истинския мозък, къде го използват всички, актуалното, всичките са аз мом това, аз мом онова, ти можеш, ако Господ ти го позволи. И ако вярваш, ама ако не вярваш, после се убеждаваш и така се учиш, че нещата не са така, както мислиш ти.
а така както е отдадена от Божията сила. Затова със смирение, с добро, с вяра. Кой не вярва, много бърже живота го обара. Нема център в сърцето си, нема доброта, нема нищо. Света е станал лош. Аз вярвам винаги в доброто, в добрите хора, но като гледам егоизъм, кой над кого може, аз съм еди кой си, аз съм еди коя си, така не става. Като малтретираш и обесценяваш и подиграваш другите, ти показваш всъщност ти кой си. Трябва да има доброта, смирение, любов, уважение, съпричастност, съчувствие. Даваш зло, получаваш зло. Даваш добро, връща ти се добро. Затова винаги мислете и гледайте това всичко, което го вършите и което го правите. Не правете всичко автоматично. Кой е пленник на гордостта? Право е изключил договор с тъмната страна от характера си, с дявола. Контролира го дявола, да се изтъква, да се прави. Да помисли малко как се държи, как прави. Що винаги, като си от тъмната страна и си към дявол, винаги, че получаваш лошо. Дяволът те мами. Що да те отблъсне от Господа. Да не вярваш у него. Да не правиш добро, да станеш по-гаден, по-лош. А Господ е с доброто, с бялата страна, иска да ти дари, да те води, да те усъвършенства, да ти покаже добрите, хубавите работи, да не отговаряш на лошото с лошо. Да правиш добро, да мислиш, да си един добър, спокоен човек. Дяволът ти дава хаос и лъжи, циркове, комедии, разврат, пиянство, оргии, жени, такива работи. Господ ти дава доброта, смирение, съчувствие. Да помагаш, ако можеш, с това къде можеш на хората. Да ги отваряш очите, било с пари, било с помощ, било с съвет, било с каквото можеш. Но като видиш, че един човек не иска нито да те слуша, нито оставаш го и ти караш по твоя път, той кара по неговия. После като изпочупи добре главата, разбира сам. Ще проумее, може би, до едно време как трябва да се държи. Живота е най-добрият учител. Не се живее в миналото, бъдещето не го виждаш. Живееш се в настоящето. Господ помага и работи с хората в настоящето. Сега, ден за ден. Всеки ден, като станеш, той ти дава надежда, дава ти подкрепа. Остави се, вярвай му, нека те води. Всичките тия неща, които се случват в човешкия живот, за тези хора, които вярват и обичат Господа, водят към едно добро и към една хубава и добра промяна, към едно спокойствие и към един по-хубав и красив живот. Тези, които не вярват, живота ги поставя в такива неща, изпитания, че после обръщат другия лист и разбират, че са били сгрешили, но не съда никого, всеки има своя път. Никога не се сравнявайте с никого. Бог има план за всеки един човешки живот по-отделно. Никой не може да се сравни с никой, защото всеки един е различен, отделен човек. С различен характер, с различно разбиране, с различен мозък, с различно чувство.
и с различна карма и неща, които трябва да се научи. Трябва да се научи как да бъде. Не е важно да имаш, ако се спори, винаги ти да си победител в някакъв спор. Важно е да се държиш добре, да уважаваш хората и да бъдеш един добър човек. Не да ги ръкаш, да ги плюваш и да ги обиждаш. Че ти си еди кой си, че имаш еди кой си. Това не се прави така. Запомнете, всичко в живота се плаща. Всичко. Всичко. Живота е като едно заведение. Не можеш всеки път да отиваш да си поръчаш нещо и после да мислиш, че ще тръгнеш и рано или късно, нали знаете, че сервитьора ще ви донесе сметката и сега трябва да се плати. И после нещата стават много лоши. Затова, преди това, не е ли малко по-хубаво, по-добре всеки един да помисли. Но, който пък не мисли, стига до там, че после плаща цялата сметка. Без отстъпка, без нищо. И така. Това е видеото за тази вечер, което ми вдъхнови, ми дойде така спонтанно да го направим. Пожелавам ви лека, спокойна, приятна вечер. Господ да е с вас, да ви помага, да ви напътства, да ви води към един по-хубав, по-добър живот. Мир и любов и спокойствие за всички вас тази вечер. Благодаря ви от сърце. Амин. И благодаря на Всевишния Господ. Благодаря ти, Боже Господи. Амин.